Другарите събрахме се да обсъдим един въпрос. Касае се македонската нация, касае се македонски език, касае се за македонската литература. 70 години по-късно един от участниците в нея ще проговори. Аз съм свързан с Коминтерна, право македонски език. Този човек е писателят Вениамин Миланов Тошев, познат с творческия си псевдоним Венко Марковски. Записът, който гледаме, е направен от Мая Вапцарова, племеница на поета Никола Вапцаров, в правителствена болница София, броени дни преди смъртта на Марковски през януари 1988 година. Венко Марковски беше тежко болен от рак. Неговата изповед започна с това: Мая, яски си одам. И тук човек трябва всичко да каже. Венко Марковски е роден в Скопие през пролета на 1915 година в много бедно семейство. Само на 19 години Марковски се включва в тайна организация срещу югославската власт в Скопие. Преследван заради българското си самосъзнание, младият поет бяга в София. Аз воювам за България. България за мен е светиня. Да се разберем. За мен Македония и България са едно и също. Некой може да каже, той е емигрирал, той направил. Напротив, може да се емигрира, ако си в чужда страна. Там, където майката ти е пяла на хубав, звучен български език, там, където си учил и Вазов, и Ботев, и Смирненски, и Геомилев, и кой ли не. Не може да ти е чужда, не може ти да емигрираш в тази страна. Не може. Заради левите си политически убеждения, в София Марковски намира място в средите на комунистите. Именно тук младия поет, воювал за България, ще трябва да понесе един от най-големите парадокси в живота си. Въпреки че бягат от Югославия като българи, в София той и съпругата му са обявени от комунистическите дейци за македонци. Ние като българи сме дошли в свободна България. Не сме дошли като македонци, за да създаваме тук някаква македонска нация. Но трагедията ние самите я изживяхме, защото от българи станахме македонци в сред София и трябваше да работим за създаване на този македонски език. Това е една страшна трагедия за целия български народ. В действие е планът на Коминтерна за създаване на македонска нация. И като всяка нация, тя има нужда от собствен език. Венко Марковски е насърчаван да пише на диалект от този човек – Тодор Павлов. След 9 септември той е член на ЦК на БКП и на Политбюро. Последователно е председател на Българската академия на науките и почетен председател на Съюза на българските писатели. За заслугите си към родината, 2 пъти е герой на социалистическия труд и веднъж герой на Народна република България. Той е, който е повързан с Коминтерна, той е, който се среща с представителите на Коминтерна. Чрез него Коминтерна прокарва своя път. В Македония до 1939 година нема македонци. И Комунистическата партия на Югославия, и Коминтерна 24-та година доказват, че в Македония живеят българи. Първите книги, публикувани някога на така наречения македонски език, са именно книгите на Венко Марковски. Внимание, издадени не другаде, а в София. Така на практика този българин се превръща в баща на македонската литература в България. Заради левите си убеждения през 1941 година е арестуван и изпратен в лагера за комунистически дейци Гонда Вода, а по-късно е прехвърлен в Еникьой. След излизането си от концлагерите в България заминава за Югославия, за да се включи в партизанското движение. По ирония на съдбата, обратно в създаващата се Македонска република, той ще преживее поредния парадокс. От македонец в България, този път ще стане българин в Македония. Защо не ни убиха? Много често се питаме с Венко още тогава. Те можеха да ни ликвидират. Аз още от самото начало бех записана като великобългарка. Венко им беше нужен.
те не можеха да създават нация без език. А единствено Венко им пишеше на македонски. Като един от малцината, които могат да пишат на диалект, въпреки българското си самосъзнание, по линия на комунистическата партия Марковски попада в манастира Свети Прохор Обчински и участва в създаването на новия език. И тогава той каза, ми вика, трябва да прилича малце на български, малце на сръбски, за да бъда, вика, меласица. Значи, всека една смесица от езици би могла да бъде македонски език. А иначе, вика, да знаеш, много бързо ке ни фанат. Викам, защо? Защото, казва, само българския език е членуван до сега в цялото това съзвучие от езици на Европа. И ние, понеже трябваше, вика, да създадем, ама да видоизмениме българския език, затова го нарекахме народот. Не народът, а ъто насекъде го превръщахме или в О, или в А. Викам, браво, голям език, трябваше Нобелова награда, викам, да ви дадат за този фантастичен език, който сте създали. Въпреки че не бяхме допуснати до манастира, екипът ни направи всичко възможно да открие как изглеждало мястото, на което са родени македонските език и държава, поне според местните историци. В гората край манастира, от другата страна на границата, македонската държава е изградила на практика бутафорен мемориален комплекс на антифашисткото събрание. На стената в най-важното помещение, неясно защо, днес са окачени югославското, съветското, американското и британското знаме с портретите на Тито, Сталин, Рузвелт и Черчил. Без значение обаче къде са заседавали създателите на македонските нация и език, можем да бъдем напълно сигурни в нещо друго, много по-важно. Внимателен прочит на всички документи от основаването на македонската държава ни показват, че навсякъде се повтаря една и съща, да я наречем, особеност. Буквата Ъ навсякъде е замествана с буквата А, а вместо българската буква Я, създателите на новия народ са предпочели да я подменят със съчетанието на буквите И кратко и А. Същото нещо се повтаря и в думата език. Нещо, което се случва за последен път в историята, защото в съвременния така наречен македонски И кратко е заменено от заетата от сръбската азбука Я, взета на заем на свой ред от Вук Караджич от латинския. Така целенасочено, бягайки от българското, благодарение на сръбския символ език се превръща в диалектното язик. Наличието на И кратко навсякъде в документите на комунистите и очевидното дописване на ръка на сръбските символи в новата азбука означава само едно. Не просто бащата на македонската литература е българин, нещо повече. Всички документи, станали рождени свидетелства на македонските държава, нация и език, са написани на българска пишеща машина. Аз винаги съм считал, че е диалект. Корифеите на Българската комунистическа партия, те почнаха да разправят, че това не е диалект. Това е вече език, който има всички данни да се наложи литературен език. СОС. Спасавайте се, помощ, ражда се македонска нация.